Важна новина за земеделските производители. Очаква се нов прием за подпомагане на 100% пропаднали площи с плодове и зеленчуци. Видеото идва до вас с учебника по овощарство на Виденов и син. В него ще намерите агротехника, резидби и отглеждане на всички овощни култури. След климатичните бедствия, земеделците, които не са получили помощ или са получили само частично обезщетение, ще могат да кандидатстват по нова наредба за спешна финансова помощ за тях. Кои култури са обхванати? Подпомагането ще бъде за напълно пропаднали площи с ябълки, круши, сливи, праскови, нектарини, ягоди, малини, орехи, лешници, бадеми, маслодайна роза, грозде, винено и десертно, както и други плодни култури. За културите череши, вишни, кайсии, помощите вече са изплатени и не са включени в тази наредба. Каква е помощта? Европейският бюджет е от 7,4 милиона евро, като има възможност за национално доплащане до 200%, ако бюджетът го позволи. Общата компенсация може да достигне до 80% от производствените разходи. Кога ще се кандидатства? Приемът ще бъде в рамките на 10 работни дни, като това започва 3 дни след обнародване на наредбата в Държавен вестник. А това се очаква да стане през месец януари. Кога ще се изплащат средствата? Планира се плащанията да бъдат в края на февруари, а при липса на национално доплащане най-късно до 31 юли. Следете всички важни срокове в сектор земеделие в календар за субсидии на Нива БГ, за да не ги пропуснете.